Başlıcı, çıkarma. मी दामत आहे Правката снимай. Правката най-важно за мен. Майстора на паония. Майстор на паония, лева мътрата, яо те сливе. Съм ли майстора на паония? О, не. О, не. Паония е ден. Чертата за поводите, има ли още? Има. Трябва да се изпълни до край. Трябва да тъпиш. Тук долу тъпиш. Да, бе. Дай ли ни? Да после те ще играт, че ги висят. Ще покажем клипа как държи хляб. Трябва да покажем, нали? Да покажем клипа. Да. Не, виж, не, бри. Ще съм Трябва да бяла, аз трябва да правя. Или ще дават пари. Я да видя. Има за да снимат отпред. Така има. Всичко е за всичко. Как ще се тъкнеш? Да, е цял клип.